Казвам се Цено Петров, еколог, тясна специалност орнитолог. 37 години в Природонаучен музей Пловдив съм работил, но живея от 60 години в Асеновград. Разкажете ни защо сме тук днес? Днеска сме тук, защото в трудните времена, които живеем не само в България, но общинска територия, градини, всичко това се ликвидира. Инициирахме инициативен комитет, за да може да спасим градския екопарк Бъделема, на който се намираме, а частност тук е ботаническата градина, която е част от парка. Тоест, тук сме днес заради инициативния комитет, който се опитва да запази екопарк Бъделема, нали така? Абсолютно. А за каква е причината да се опитваме да го запазим? Причината е ясна, тъй като това е общински терен и собственик е община Асеновград и община Асеновград преди 4 години, 3 години и половина взе решение тогавашния предишния общински съвет и предишния кмет доктор Емил Караиванов се взема решение да бъде градски екопарк. Градски екопарк с ботаническа градина. Минават мандата на предишния общински съвет и се вземат решение да се ликвидира градския екопарк Бъделема, като общинския съвет постоянно информират граждани че не се вземат всичкото зелено пространство, а само долу срещу Конската чешма. А защо казвате, че искат да ликвидират екопарка? Искат да ликвидират, защото предишния, както казах, Общински съвет взема решение да бъде градски екопарк, изготви се задание за проектиране от главния архитект Константин Атанасов и сега хрумна на определени личности, които са в ръководството на Общинския съвет, на кметови на общината, заместник кметови и да продават общински територии. Тоест искате да кажете, че целта е просто група хора в града да се възползват, от това, което ние имаме като община, всички като граждани, за своя личностна облага. Абсолютно, става дума за продажба. За продажба, да. Каква част всъщност от имота е предвидена за продажба съгласно общинските информации? Последната информация, за която се взе решение, че вече не е градски екопарк, а може и да се от публична общинска да мине частна общинска и да се продава. Собствеността имате предвид? Упорито говорят, че в момента не целият парк от 12 000 квадратни метра, а само 1750 квадратни метра. Къде се намира тази част? Тази част се намира, асеновградчани знаят, срещу Конската чешма, улица Христо Ботев. Тоест това е равната част на терена, който е всъщност в момента празен и е незастроен. Да, нали така? И се използва за паркинг, като колите хората си остават и така. Тоест, според вас целта е просто да се вземе още една част от зеленото пространство на Асеновград, на което да се построят жилищни сгради и съответно група хора от... Жилищни сгради, то направо блокове ще бъдат пак около 6-7 етажа. 6-7 етажа блокове, за да могат да се възползват определена група хора от това, нали така? Да го продадат. А следващия етап, както правят на хапки полека разширяват, ще застрояват и останалите до 16 000 квадратни метра. Какво според вас ние трябва да направим сега като граждани? Първото нещо като граждани трябва да достигнем до всеки. Тръгна, знаете и подписка от нашия инициативен комитет. Подписват се хората, особено пък тези хора, които са ето на околностите на жилищен квартал Бъделема. Те няма как повече няма техните деца. Всичко е къща до къща, улица до улица. И децата им, като го застроят това тук, и няма къде
ще трябва да продават и да се махат от квартала. Тоест, вместо да имаме един прекрасен парк, който попада под егидата на ЮНЕСКО, тъй като е част от резерват Червената стена, нали така? Той е биосферния парк. Вече цялата община е биосферен парк Червената стена. Която е под егидата на ЮНЕСКО. Точно така. Тоест, вместо да имаме едни хубави зелени площи... няма да се извършва природозащитна дейност за промяна начин на мисли на жителите в квартала и в целия град, то излизаме от списъка на ЮНЕСКО. Ние не правим това, което директивите на биосферните парки, които вземаха, човек е природа една програма и свърши. До тук бяхме. А според вас достатъчно ли са зелените площи в Асеновград? За да бъдем конкретни, преди 2 дни имаше сесия на Общинския съвет на 26 март, в който зададох въпроса до кмета на хартиен носител колко квадратни метра са зелените площи в Асеновград. И при следващата сбирка или публикуване във вестник ще стане ясно и ще почнем ние да проверим не само това, което кажат общинските власти, а това, което ние минем и премерим колко истинските квадратни метри, квартал по квартал. Според вас достатъчни ли са на този етап? То няма зелена, не остана градинка в Асеновград. И на всички, които така... ЖП гарата имаше една голяма градинка и се построи голям жилищен блок. Тоест искате да кажете, че зелените площи не само, че не са достатъчни, се ликвидират. Не само, че не са достатъчни, но и продължават да се ликвидират. Ликвидират се и то съвсем по законен път го казва, че всичко е законно. А според вас дали това е така? Не. Какво да кажа? Аз казах, ние ще премерим и с квадратните метри ще излезем за всеки квартал. Добре, от тук нататък, освен на инициативния комитет, който събира въпросната подписка, какво друго бихте казали на гражданите, да се обърнем към жителите на Асеновград с призив да участват? Защо да подкрепят подписката? Нашия призив е действително тази подписка да продължи, да има... тази подписка няма нещо, което задължава. Не се иска единен граждански номер или улица номер и така. Само 3 имена от Асеновград или откъдето е. Даже са подписати хора от София, Пловдив, които имат братя, сестри, възрастни хора. Активна гражданска позиция. Активна да свърши. Защо е важно? Чисто и просто ние трябва да съберем няколко хиляди подписа и ние самия да сме убедени, че този народ вече се събужда и не остава там на така наречени народни избранници, те вече се купуват, за да влязат в общински съвети народни представители. И да имаме черно на бяло, че да кажем 2000 човека за тази период от месец и нещо, които не годуват. Ако продължи подписката, ще се съберат не 2000, а 10 000 подписа. И хората се убедят, че ако мълчат, ще ги ограбят. Добре, а според вас, когато хората се обединят зад една такава добра кауза, която е всъщност запазване на същността на Асеновград като един наистина красив зелен град, дали това би допринесло за промяна мисленето и на управниците ни, които всъщност са самозабравили и мислят само за собствения си интерес, а не за благото на тези, които са гласували за тях? Има една приказка. Всеки народ се заслужава съдбата. И аз като човек, който движа подписки, отивам пред кафенето на ловците, насядали всеки ден се поздравяваме и им предлагам ето за какво става дума. Ама от общината казаха, че вие лъжите хората и няма да продават. И докато се консумира и проде и се построи жилищен блок долу, тогава ще се чупат, че нищо, няма как да събори жилищен блок долу вече. Това е вече късно и чадо да има на дума. Искате да кажете, че не е нужно да чакаме да видим дали това, което казвате, ще бъде истина, тъй като после вече ще бъде късно. То не е възможно, няма как, той е застроено, как да го събориш блока. Да. А имаме много примери в града вече, където ни бяха казвали, че всъщност няма да правят това, което направиха. Впоследствие то се оказа точно обратното.
Стъпка по стъпка. Те си правят нещата както за тях е удобно. Ето, пак повтарям, край ЖП гара Асеновград имаше огромна градинка. Не беше кой знае какви пейки и така нататък, но беше зелено. Изведнъж виждате един огромен 5-етажен най-малко блок. Добре, един накрая призив към хората от града. Призив на хората, все пак, когато тази подписка достигнем до асеновградчани, добре да се помислят, че няма друг път, по който зеленото, градините да ги има за всички, а не той да си купи, да се направи пари и да върви нататък до следващата градинка, до следващия блок. И най-важното накрая, целта на тази подписка е не да изпълним колко си подписа да съберем, няколко хиляди, а след като обявим, че бойкот, протест, излизаме на общината, изразим пред община Асеновград, че и те трябва да разберат, че повече за такива хора от такива партии няма да се гласуват и те повече няма да влязат в общински съвет. И най-важното е да бъде чут гласа на хората, нали така? Абсолютно, това е подигравка сега.